Във Варна започва обучение на бременни и млади майки в социален риск. Целта на проекта е по-малко деца да бъдат изоставени в институции, а инициативата е на Асоциация да съхраним жената и дирекция образование, младежки дейности и спорт към община Варна. Повече за проекта ще разберем сега от Мариана Малева. Здравейте отново! 20 млади майки и бременни жени са включени в този първи иновативен проект. До мен е Деница Понева, която е социален менеджер и координатор по проекта. Каква е всъщност целта? В този проект ще бъдат обучени 20 бременни и млади майки. Всъщност Асоциация да съхраним жената подготви проекта, одобрен от дирекция младежки дейности и спорт към община Варна. Идеята е да се обучат тези млади майки чрез различни дейности, като кулинария, фотография, комуникативни способности, чрез срещи с работодатели и по този начин да повишим тяхната компетенция и желанието им за така по-успешен и възможностите им за един по-успешен живот. Така че дори да не разчитат изцяло на помощта на близките си, все пак да успеят да стъпят на крака, да задържат децата до себе си и да имат един по-хубав и пълноценен живот. Точно това е желанието ни, една от големите цели, които сме си заложили. Към проекта са привлечени като доброволци доста лекари, педиатри, юристи също така. Тук е и психолога Весела Саджева. Добро утро! Благодаря, добро утро! А по какъв критерий подбрахте точно тези майки? Подбора беше извършен въз основа на това майките да са самотни. Макар че този термин е малко чужд и странен, т.е. да са жени, които са извън родните си семейства и без брак. За съжаление, от 1985 година до сега се е увеличила 10 пъти тази популация на млади жени. Днеска в България има около 324 хиляди самотни майки. Тези жени понякога, освен подкрепата на партньор, липсва и подкрепата на родното семейство. Трудно ги приемат в работната среда или в учебната, ако са студенти. Те са млади жени и момичета, които са в известна степен в социална изолация. И това им пречи по-нататък да вземат решение за задържане на децата си и за тяхното отглеждане. А пък само щастлива майка може да отгледа щастливо дете. И нашата асоциация, наред с другите мерки, които предлага на различните институции и нашата работа вътре вече 17 години в асоциацията, се стреми за това да им повиши самочувствието на майките, да им каже на всички, че те са благословени с това, че имат деца. Колко други майки страдат от това, че нямат деца. Да им дадем някои познания за партньорските отношения. Защото често пъти има отричане и отказване, непотърсване на бащата, когато той в първия момент стъписан се е отказал от детето. За жалост има майки, които имат и по 2 деца, както са самотни. Но ние искаме да работим с жени, не които нямат брак, а пък имат партньор при себе си, а само с тези, които са в социална изолация. Искаме да им помогнем да не загубят своята квалификация, до която са стигнали, и да ги мотивираме за една по-добра социална реализация и като личности, и особено като майки. С това целим да намалим оставянето на деца в социални заведения за отглеждане. Да, разбирам. Наистина темата е доста деликатна, тъй като от тези конкретни случаи ние нямаме право да ги разгласяваме. Много от жените се страхуват дори какво ще кажат и след това дали няма да има отпор съответно от семействата или от бащите на децата им. Говорим за 20 млади жени и бременни. Тази бройка във времето така може ли да варира, ако някой все пак се осмели, набере смелост, иска да ви потърси помощ от вас? Има ли възможност да се свържи директно с вас? Разбира се, ние никога няма да кажем край, това е окончателната ни бройка. Винаги сме отворени и очакваме тези, които наистина проявят желание и имат такава нагласа, да ни потърсят в офиса на асоциацията или на някои от телефоните ни и
мен лично Деница Бонева или някой от колегите да не се притесняват. Ще разговаряме и оттам нататък нещата са много по-хубави. Първите разговори вече с майките са преминали, съответно координати на асоциацията може да намерите и в интернет, има и достатъчно информационни брошури. Проектът продължава както през юли, така и през август с допълнителни срещи и обучителни с специалистите, които работят по този проект. Надяваме се, че сме били полезни и на всички, които са в момента пред екрана. Това е от Варна.